да връща рязко нагоре. При първото връщане така, да да си на чула, да не вземе да дойде към тия да се оплети ластика. Накрая ти пускам това въже, то е за изтеглянето. Карабинера отворен, закачваш тук и го завиваш. Да. Като си готов, ръцете в страни. И да изтеглям. Пусна ли? Да. Еми, ай, стъпваш и тук. Той не са горе за лебедките. Или малко на джанси. Още малко. Стъпи по-напред. По-напред стъпи, по-напред. А, така, готов си. Готов. Ай, ръцете в страни. Давай. Скандал, ме! Бать, кепа! Брутално е, скандално, батьки. Как беше? Страшно че. Да? Моля? Да. Ще говорите ли? Давай. Сега покорим ми краката насам.